сълзички. Надявам се, вие да не опитате това нещо. Здравейте, здравейте хора, аз съм Дидо Ди и добре дошли в Challenge Video. Да, да, няма Challenge Video и това е за всичките там 140, 130, 150, 160 хиляди, може би 170 хиляди, дето такова след заедно. А за 100 хиляди абоната това видео ще дойде някой ден, не знам кога ще, но ще го направим, обещавам. То няма да е за 100 хиляди, то ще е просто специално видео, съвсем няма да е Challenge, няма значение. За днеска, Challenge, който ще правим е Hot Chicken Flavor Ramen. Това се води за най-лютия рамен на света. От Корея, нали? От Корея беше, Галя? Да. От Корея, една колежка на Галка и го дари, за да направя чалендж в моя канал. И тук пише начин за приготвяне и това е зверски люто. Вижте тук. Twice spicy, double, two hicks. Обаче дедунката, понеже, нали, е истински мъж и е много вероятно да не може да достатъчно люто, така че съм си приготвил супер хот чили саус и това е точно сирача, за тия, които не знаят. Вижте колко малко е останало в тюката. И също така сирача майо саус супер хот отново. Ще добавим тия сирачи вътре, ако случайно не ме достатъчно на люто. И сега какво трябва да направим? 600 мл вода трябва да налеем. Така, самите... Самия рамен си е бял рамен, нормален, но вътре сосовите са най-бруталните. 600 мл вода. Това е... Вей, той е доста едър, той е рамен обаче. Аха, аз между другото обичам рамен. Оп, сега трябва да го оставим да се свари. А, има още. Има още рамен вътре. Чай, трябва всичкото да остане. И това са тези брутални сосове, за които става дума. Това е някакво мега люто хипер ултра чили, където е на корейски. И идея сега какво пише. И след приблизително 5-6 минути, ме даже малко повече, малко и ги бърка, сме готови да извадим нудълсите. Пишеше, че се оставя няколко лъжици вода, но реших да не оставам, за да мои са по-люти, отколкото пише, че са. Добре, стабилно количество нудълси са. Сега първо слагаме едната съставка отгоре. Само искам да я видя, че малко ме фаща страх. Окей, това са семена някакви. Не знам, с някакви флейки. Може да са семена от чушки, най-лютата част от чушката. Най-за е малко носано семе, честно ти кажа. Не знам. И този брутално, брутален, бруталистичен, бруталистически сос. Да видим и него. Опа, отваря. Това изглежда червеникъв. Не е червеникъв. Изглежда черен. Черен. Черно чиле е това. Това е най-бруталното чиле. Аз съм ял подобно на такова. Това ще ми изгори вътрешността сигурно. Но правим го за... Все още ли мислиш да слагаш сирача и другото чиле? Моля? Ще слагаш ли сирача и другото това чиле? Това базик към Дидо Диле. Това базик към Дидо Диле. Колко ще сложиш? Еми, известно. О, това е доста, това известно е доста. Известно количество. Известно количество ще сложа. О, това е много, човек. Известно. Let's go! Ох, боже. Трябва да го умешим хубаво, да стане еднородна смес. Обаче много пари още самото, защото е топло. Защото мен това ме притеснява повече, отколкото самото... А, почна да ядеш направо. Как е? Вкусно ли е? Много! За сега не изглежда да ти е люто по никакъв начин. Люто ли е? Ти на гърлото. На гърлото него. Докато правиш този челлендж, нямаш право да ядеш други неща или да пиеш други неща и трябва да изядеш цялото. Добре, че дълги години съм тренирал шкембе чорба, ядене в... България. Също така и хабанеро. Събити много са топли. Това ли е проблема? Да. Сбърчал, но съм могъл. Да. Че иначе ще стане много... Друг тип видео ще стане. Не знам, това ще е голяма хапка. Готови ли сте, момчета и момчета? Ама на мен почна да ми люти на очите, честно казано. Готови ли сте? Не зуди се. Ама не знам, ама не изглежда се едно, че ти е толкова зле, честно казвам. Знаеш какво? Ще опиташ.
Не, не искам да го опитам. За да мога да компернат хора да... Малка, една малка такова. Ще опиташ само за да... Е, това ще опиташ. Искам да разбереш колко пари. Тъчките. Аз това няма да мога цялото да го изям. Хайде, давай, можеш, можеш. Аз само малко ще опитам. Оле, как го ядеш това? В момента плача зад камера. Давай още един байт. Още една хапка, ме? Ела... Човек, това болката е оставил физическа. Фи каква? Фи каква? Физическа! Май не можеш, а? В първия момент... Дай така да ги издам. Добре, как не те боли? На мен в момента ми изгаря езика направо. Кой ти каза, че не ме боли? Не мога да говоря. Не знам за тебе, обаче... Ей, това ще е гигантско, ей, това е това. Мен в момента ме боли устата и гърлото. Не мога какво. Аз мисля, че в началото не усещаше толкова болка, защото ги ядеше много бързо. Я не мога да говоря. Да те накараме да изпееш една песен или да спирнеш? Не, добре, не. О, май, трябва само се рача. Сълзичка ще пуснеш ли? Истинско може. Трепети ли са два пъти? А, не, бе. Чак, в ушите взега са по тя. Още да ти се струва, че е малка порция. Ти още един байт не си дадеш? Не, аз не мога да се съвзема от този байт. Това черно чили. Стабилно се лютеш. Още люти мисля, че. Наред на устата. О, две хапки останах. О, две хапки, хора. Не се предавай, не се предавай толкова. It's painful. Не знам, аз от едната маничка хапка, която опитах, още ми гори устата. За теб не знам. Може да пробваме с една запалка и да дъхнеш срещу нея, дали ще излезе огън. Така много сос има. Е, не е задължително да изяждаш соса. А, имаш предвид върху спагетите? Да, но... Фага! Добре ли си? Не. Not good. Ако почнеш да повръщаш към туалетната, бягай. Искам вода. Изяде ли ги? Има една хапка, не мога. Добре, не се отказвай на последната хапка. Гарна ли мога? Еди, колежката ми успя да ги изяде. Да, сложа ли си се рачо и такова допълни? Да, сложи си. Ще покажа клипа и... Една хапка ти остава, не се предавай на последната хапка. Ти ми на кривото гърло, Галя. Давай, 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 малко остана. Можеш. Толкова смога вече. Не мога с повече да фана. Обрано е, празна е. Браво! Йей! Сълзички! Аз съм Дидо Дид. Надявам се вие да не опитате това нещо. Не е добра идея. Аз сега ще отида и ще изпия 2 галона с вода. По-скоро мляко.
Нямаме мляко. Има масло мляко. Ако това видео ви е харесало, спрошете лайк бутона и ми предложете какво да е следващата лута храна, която трябва да питам. Това е най-лют, значи това е по-люто от хабанерото. Това беше по-люто от хабанерото. 100%. Къде си камерата? Не умирам. Чао! Ah.